Най-дебелият в страната неочаквано отслабна. Просто изведнъж се влюби в неотзивчива дама. И престана да си плаща за любов 1000 евро. Най-внезапно обедняха всички класни проститутки. Спря на едро да купува бивши празни комбинати, неизточени заводи, от които се умира. За секунди разпродаде вестници и магазини и сега, когато зине, нищичко не слага. Буди се сред нощ и вижда, че въобще не е заспивал и в турбички под очите носи сладката си мака. Любовта му безответна го превърна в светулка и се щура в тъмнината безутешната му майка. Най-дебелият опразни въздуха и там се гонят милиони любовни фибри. Трябва просто да се влюби дебеланкото и ето свободата се завръща тиха и неотменима. И така в любов нещастна ще пребъде под небето най-изящната държава. Нека вярващите чуят най-дебелият отслабна.